Ах, добро начало. Така. Здравейте, хора, днеска ще играем на Special Force 2. Special Force 2. Точно на заглавието. Чакай малко. Тук ще има много голям джемскер. Трогни, бе! Благодаря. Добро зомби, бе! Направо не се отиде на Backrooms. Backrooms е. Айде бе, някакво зомби. Хантъш. Какво сте вие? Ко прави тос, бе? Копирачи. Абе, махни се, бе. Абе, не ми копирай мястото. Оха! Ох, бе. Малко играта не го чувам. Влад. То май на YouTube ще се чува, но не. Харе, бе. Ага. Умираме екскулатор. Там пък къде има вход? Тръгни, бе. Гънър. В това, бе? Мазето да крада буркани. Аха, окей. Само да не дойде тук. Окей. Тук го прави тук. Его един от махалата дойде. Гледай го това. Махалата, циганската махала. И сръбската. Тум сахор. Аре, бе. И чучо. Аре, тръпай, бе. От дабълкил. Искам да съм на първо място, аз съм на трето. Чай малко. Защо съм на трето? Като елефант има 15 кила, аз имам 18. И това с скелетът, че съм умрял 7 пъти, това е с снайперчето. И скелетът означава, че съм убил 18 нещо. Аз съм COVID. Коронавирус. Вирусът за короната. Тръгвай, бе, бей! Човека грам не му интересува. Тук нещо обърна. Чакай, бе, жилетка. Окей. Не, смоук. Или беше флашбанк. Да, флашбанк, окей. Жама на бомбо! Чакай, бе! Дай по-добре друг мап. Офис.
Не. Аз лично не мога да си позволявам. Граната. Съм беден тос офис. Офис лайн. Офис лайн. И как беше? И тук имаше едно място, където можеш да се криеш. Аз го забравих. Тук някъде не беше. Къде се криеш? Да, бе, какъв е този такъв дълъг офис? Защо гледа? Аз ще го съботове. Ето го. Какво е това, бе? Това е другата част. Мазно. Нахай се, бе. Рекламата на играта. Ето го рекламата на играта. Това е играта, на която играя. Ето го. Стана това е играта. Не знам, защо са го рекламирали, но окей. Ето тук се крих. Старото ми място, човек. Тук много. Окей, тук се крия. При мен има лампа. Това е малко. Чек, спомних си мястото. Там долу снимката на играта. Да метнем на граната. Стана. Аз не мога да чуя играта. Някои хора от YouTube ще го чуят, ама не аз. Так, Крисмас ли е, бе? Какво си ти, бе? Какви са те кашони, бе? Това подаръци ли са? Съпъти си мисля, че това е някаква пратка с чушки. Ще виж това тук. Ама не е. Някаква Коледа. Сега пак тук се чуя. Чокай, бе. Мача, зомбито ще ме хване, бе. Това май са подаръци. Не знам как се чува. Нямам звук. Поне хората ще го чуят, не аз, защото те ще разберат какъв е звукът. Файъш. Всичко е разплескано, защото тази игра е копирана от CSGO, да. Има пофа. Така. Попа. Ох. Това не съм е копирано от CSGO, бе, човек. Поне да направят някакъв състояние мап, бе. Копират ги от някакви държави. Има един мап, който е направен от Афганистан. Човек. Що? Купра е този. Дай ми оръжието. Моето е вече. Две пистолети ми да приема. Дай. Това са си вече чисто моите. Айде, пътеките. Се махам тук. Лото. Това е разплескано. Аман. Всичко да е разплескано, човек. Кой е това, бе? Играта. Старата версия. Тигър. Вау. Какво си ти, бе, извънземна клавиатура, човек. Часовник. Те пък много лесно ги убиват, аз дори нито на зомби не съм убил. Това се опита да... тук много лесни кюве. Мога да направя! What? Опа, как падна, бе? Това е много развалено, бе. Това, бе. Аз съм зомби, бе.
Не ме атакуват. Зомби съм, сега ще ги... Къде? Мали целия съм в кръв. Откъде ме удари? Да, точно времето свърши. Бапу, бе! Какви сте досадни мръсни, бе! Какво е това зомби за бога, бе? Ако искате да намерите тези скинове, аз ще ви го покажа. Защото това е много лесно. И ако искате, може да си ги бояте, защото е нещо така. На първа стъпка, ако искате да си сложите скин, малко е лесно. Защото това много е трудно, защото трябва да направите нищо трудно с това. Искате скинове, сега ще го покажа. Реклама. Отидете, ето това с трите стрелки. Ако те спрат да ме дразнят. Така, трите стрелки отиваме на Settings. Отиваме ето тук на Difficulty. Трябва да ви е на Expert. Тук нищо друго не пипате, ако искате саунда да си го увеличите, ако ви искате. И тук решавате ви какво искате. Така, натискате Back. След това, искате ли скинове, натискате Main меню. Така, искате това. Натискате Skins. Ето пак. Така. Skins, първото копче. И тук вече може да си ги боядисвате. Сега ще ви покажа. Ако искате да направите нов, отчитате някакъв си ужасен. Натискате това тук, Create Your Own Skin. Тук се изберете цвят и си го правите. Не знам, ама... това беше малко... Ето, например, ето тук мога го правите на метал или без метал. Може и на ножовете да си ги правите. Ето. Моя ето така. И карамбит ми е така малко и ужасно, ама... И пистолета ми е ето къде са. Така ми е. Просто така си ги решавам. Ако искате и вие го правете. Ето така е. Просто, ако искате същото, натискате ето този скин. Натискам ето това синьото и така го правите. Това е много лесно. Това е просто дефалт скин. Просто оранжевото трябва да ви е синьо. Ама не е лилаво. Може и лилава да, ако вие искате. Така натискаме хикса. Тук е голд. Мога да направя син. Диамантен. Отидете на този скин, например, и си го сменявате както вие си го искате. Не знам. Ама това е много добре за мен. Помага ми много. Това е много добре, човек. Перфектно. Ето, например, ето така. Метал може да го направите или без метал. Ще го направя на метал. И така. Надявам се да ви хареса. Ето можете така да го направите. За да видите как го държат. Ама не знам защо не става, ама... С ножовете не може да видите. Не знам, това е глич. И тук, например, може да си изберете скин, натискате Create Your Own Skin. И това беше клипчето. Ако искате още, трябва да направим 20 лайка. Ако е повече, ще направя по 2 епизода. Part 2, например, Part 3 и така. Надявам се да ви харесва и трябва да го спра. Да, хайде, чао, гайс.